Здрасти, брат, това, което стана току-що е супер смешно, понеже както си рових в интернет и се чудих какво да правя, то вече е 1 часа, и попадам на Omegle. Omegle е един много известен сайт, който съм го цъкал в гимназията още, но тогава нямаше възможност той да бъде за конкретен регион. Тоест ти се включваш на онлайн чат, видеоразговор с някой човек. И това се случва в момента с някакви хора от България. И се пръснах брутално! Така че още сега ще го опитаме, затова сложих така малко по-изисканото сакенце тук, да видим на какви хора ще попаднем, как изкарва прословутия български народ тази неприятна карантина. Няма се спи. Много бих се радвал да се абонирате за канала ми, да ме последвате в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. И аз сега ще отдам 1 час или 2 часа от своята вечер на ето този диван тук. И как се разцъквам Оме ТВ. Ко става, брат, сливаш ли? Братле, ти редиш ли? Ти много сериозно се редиш. Ей, така, с кредитната карта. Чефо! Ко става, брат? What? Чеф? Бате! Ве, манат! Чефо, това ти си, бе? Аз съм. Здрасти, брат. Чефо, ко преже? Той ме нахрани и се тръгва. О, Чефо, как си, брат? Ае, стига, бе, човек. Ти веднага ли, бе? Чефо, ко преже, бе? Как си, брат? Лесно. Коста? Тета, знам. Аре, бе! Скриншот. Давай, прави скриншот бързо. Току-що влезе в новото ми видео, само да ти кажа. Добре, абонирайте се, мангали! Само ще го спра за малко, за да цитирам. Този каза, абонирайте се, мангали! И ми затвори. Какво става, брат? Как е? А, този не беше ли оня ютубър, е Чефо, ма. А, той. А. Току-що влезе в новото ми видео, само да ти кажа. Ами, перфектно. Как изкараш? Аз се чух. Да, покажи и другия, покажи и другия. Няма други, по Дискорд говорим. С кого говориш? По Дискорд говорим. Има и момиче тук, ако искаш, мога да ти дам Инстаграм. Ето, има и дама. По Дискорд говорим. Е, не го знам какво е това, човече. Да, с технологиите си много напред. Искаш ли да ме добавиш в Инстаграм? Умирам си, брат. Аз затова влязах в Omegle, да си търся жени. Супер си снежен, брат, мога да ти кажа, не знам кой да ви е, разкарай си това. Къде имаш? Дала много гледане. Де е слушание, де е слушание. Не бе, нека да храни, бе, няма проблем. Какво още казваш? Мъчето, къде е мъчето? Педерас казах. Искам да продължи дамата да хейти, защото това ще ви влезе в новия видеоклип. Нека да се покаже. Не ги слушай тя, брат, ай. Много си луд. Ай, живи здрави. Бате! Ве, манят! Мога направи скриншот, лак. Правим веднага, братле. Влезе в новия клип. Вала! Мале, удак! Леле, бати, ема. Клип ти правиш? Да. Открих преди малко тоя сайт и викам, ей, сега записвам екрана и всеки, който хвана, влиза в клипа. Леле, голям кеф, удак! Маняк, знаеш как ме нахрани току-що една мацка направо, така ме нареди, че какъв си, ей, какво си, ей, що си направо, ми скри топките. Само някой скрола, нали, такова слайдвам, само гледам, към този не от някакъв го познавам. Той е много смешно, защото всеки до тук реагира така, разбираш ли, много ми е. Такова, очаквам нещо да завържа някаква приказка и всички са. Откъде си е маняк, от Бургас ли? От Шумен, Шумен. От Шумен, аз имам баба в Търговище. Живе и здрава дей. Абсолютно, много държи. Как изкарваш короната, минава ли ти времето бавно? По принцип тук в нашото градче не е кой знае колко стритно. Но имаме просто някакъв час, има 8 часа, това е. Да няма дискотеки, бе. Колизеума да не работи. Колизеума не бачка. Ни казната му е зната, ни нито. А, ходиш на казино, докато има извънредно положение, те ли? По цял ден гледам някакъв диджей, там някакъв диджей беше във Фейсбук, по iPhone пръска. Ама по някакво 12K зрители го гледат. Е, диджей много маняк, ама не знам кой конкретен си видял. Отразява ли ти се липсата на социални контакти? Бих казал,
99,9%. Има ли липса на секс? Е, сега липса на секс по принцип има, ама. А, тоест, то не зависи от короната само, така ли? Не, вика. На кой набор си? Тук човек се обръснах 0 номер. Много добре. Това трябва да ти кажа за провинцията, за Студентски град, е най-ултимативното нещо. Просто не могат те фанат на тясно никъде с това. Точно, генгста. Генгста shit from the hood. Леле, много са на кефи. Хубаво, братле. Ари, лека вечер, ти желая жив и трап. Чао, братле. Успех. Ще очаквам клипа. Е, че как? Казина, няма проблем. Как си, диско водещ? Тук хората според мен идват да се любят виртуално. Само някакви мъже, дето гледат страстно. Но да! Коста! Какво става, братле? Как е? Бива при тебе. Е, човек, това е велико, което открих направо. Аз не съм очаквал такава мания да е това омегле. При 10 години го ползвах, ама тогава се явяваха само някакви 15 годишни, които унанираха. То и сега горе-долу същото, брат. Сега има някакви 30 годишни, дето гледате и така. И чакат... не един му викам, какво става, де, и той нищо не става, айде, бей. Мен, знаеш как ме нахраниха преди малко? Викам, това най-редовният номер, брат. Да, хранят. Как ви понася карантината? Аз не я спазвам. Чифо, какво правиш, бе? Перфектно си. Ами, брат, правилно обидил, бе. Ти кажа, мой труд, твой кеф. Влезе в новото видео. Стримваш ли, маня? Какво правиш? Да, бе, брат. Искаш ли да поздравиш нещо аудиторията на YouTube? YouTube не гледам толкова много. Ами, добре, специален поздрав за някоя роднина, както по Тянков TV може да направиш. Не, брат. Как ти понася карантината? Полудяваш ли? Що съм в този сайт, значи зле. Значи, брат, щом аз съм в този сайт, значи е много зле положението. Само да не мога. В този хол и не мърдам, разбираш ли? Единственото, което правя е да правя видеа и вече направо късам коси. Добре, маняче, хвърлям се. Добре, брат. Успех, влезе в видеото. Здрасти, брат. Чефо, какво правиш, бе? Ае, стига, бе, човек. Ти веднага ли, бе? Бате, вико. Чефле, не ли чефо? О, майко, брат. Всичките реагират така. Мен ми е супер стряскащо. Искам да вляза да се запозная с някакви хора. В момента правя видео, маняче. Ще участвам ли в него? Еми, очевидно. Е, но ти бъдат, че се взе. Сега обаче трябва да изпееш песен. Някоя българска, знаеш ли? Българска, Тони Стораро. Айде, дай малко Тони Стораро. Чекай малко, само сичам. Най-хубавата. Бе, брат, ли, даже в един часа някакъв гледам, викам, то стал прича, брат, на Чехо. Викам, не, това е абсурд. Никакъв шанс. И само ти чу гласа, викам, а то се басна. Пален абсурд, а? Аре, пин за тебе. Знае, кой не е чувал за Тони Стораро? Ох, майко, де! Да, една снимка. Давай, прави веднага. Чай да намали малко, че нашите спът. На колко си, бе? На 13. А, не! Много е чудесна, красота небесна, прави се на честна, на супер интересна. Много е чудесна, красота небесна, прави се на честна, на супер интересна. Браво, братле. Надявам се да не си пропускаш онлайн уроците, защото с тия караоката късно вечер имам някои резерви. С това изпълнение ще пиша в тъмбейла Тони Стораро камера. Айде, пази се, маняче, благодаря ти за всичко. Аре, маняк. Чао. А, ко става, брат? Брат, ще питам нещо. Питай. Ако турците взимат България, тогава вие българите къде ще живеете, къде ще отивате? Ако турците взимат България, тогава какво ще направиш? Ако турците вземат България, да. Какво ще направя? Да. Тя как ще я вземат? Територията ще си я вземат, ще си я присвоят, така ли? Да. Ами това в кой свят точно си представяш да се случи? Абе, къде ги намирате тия песни? Дай, Марко! Е, да, дали? Мишко, мишко, гледим, сега се разбива, гледим. Ооо, ти много запишатам.
Тук дволитровки се вършат. Браво, браво, браво. Смело напред. Гълтай, гълтай, мой тумчик. Виждам, че за вас карантина няма. Спазвате социална дистанция. Тия бирите. Коста е, брат? What? Чиф? Нямай там. Кобрай, че? Нямай там. Откъде сме? Кобрай. Бе, брат. Стига. Бе! Скриншот, батко. Искаш ли да участваш в видеото? Няма проблем, батко. Така, искам да ми изпееш нещо. Кого ти спея? Не знам. Нещо по желание. Твое. Българско, хубаво. Харесай нещо и после влизаш на първо място в трендинг. О. Братле, този народ е откачил. От в Омегле съм от преди 10 минути и съм толкова... Потресен. Ден с ума, дики, изборен на пик, пък, лан, джил, лам, пик, изкачвам с пълен пик, лишо ставам шестирик. Не мога, мога се изпочвам. Бе, брат, ти си кам, не мога веран, че виждам един от големите ютубъри тук. Хубаво, брат ме, ай. Ей, много близко бях. Та за душата ли е, приятели? Чефо! Спокойно е, брат, аз съм, бе. Няма страшно, бе. Не се притеснявай. Влизаш в новото видео в канала ми. Аз съм се абонирал за тебе. Не се и съмнявам, приятели. Благодаря ти искрено. Може да те скриншотна? Може, разбира се, скриншотвай. Аз правя цяло видео, в момента ти ме питаш за скриншот. Искаш ли да ми попееш нещо, бе? Моля? Да ми попееш нещо. А, не, аз не мога да пея. Искам да направиш нещо интересно, за да те вкарам във видеото. Е, какво? Когато ти дойде. Песничка, стихотворение, подскочи три пъти. Ама, баба ми от другата стая спи, сега не мога, защото ще я разбуди, после ще ме бие. Добре, следващия път, като се включим, ще искам и баба си да я докараш. Добре, чао. Ай, маяк, пази се. Към който се е влюва? А, чефо! Няма етап. Теб не мога да пропуснем. Имате същата стеничка като мен, отзад. Ми трябва, ама то нашето е тапет, твоето май не е тапет. Моето не е тапет, не е. Ми да. Момчета, влизате в новото ми видео, абсолютно спонтанно влязох в Омегле. Ако можеш, така ми изпеете нещо. Много се радвам. Кажи колко искаш. Какво нещо за душата ми дайте и тримата. Може да е българско, може да не е българско. Е, ама то българско ще е чалга, смисъл, то какво да е. Стига, бе, всички ми пеят чалга тая вечер. Не мога. Ама от само те са слушат. Да не е чалга, слава Трифонов нещо. Е, то също да е. Ема не, бе, защо? Е, балада да опиеш. Е, от кой град сте? Е, ми балада. Е, давай, я почвам по. От кой град сте, момчета? От Търново. Е, ми да, там май само чалгица. Е, да, всички дискотеки само чалга. Няма, ти само нямаш избор, не мога да се отделиш от това нещо. Просто... Няма, имаше една такава черна дискотека, да наречем, нали, по-като хаос и я затвориха, приключи. Само да ти кажа, че аз едно време, преди 5 години съм идвал на дискотека в Търново. Ма забравих името. Джак Органза, Пайния. В Органза съм бил. Органза, голяма дискотека, ама вече не работи, смисъл няма толкова скоро вече. Така ли? Момчета, бързо пейте нещо. Само да почне, извинявай. Значи топ сезон, ами аз малко повече няма се събирам. Нещо малко пива, няма. Нека, още. Ай, на здраве. Ай, сме живи и здрави, момчета. Майко. Продължете, може как да влияе. Ага ли ви, твоята майка, колко тежка е утайка. Сенца не е на госпожата, какво тежки нещата. Момчета, много благодаря за милия поздрав. Нека следващия път, когато се включим, заедно и говорим, може да пробвате нещо като джаз или нещо такова електронна музика, нещо по-различно да кажем. Черно става, черно. Черно може. Благодаря ви. Големи сте. Ай, лека. Благодаря. Чао. Ооо, най-после жена. Чефо, това ти ли си, бе? Аз съм. Кога ти кажа, много ти си кеф. Ей, голяма си. Правя видео за хората в Омегле, така че искам да ми изпееш нещо. За моята аудитория. А, не. Аз си пенето, не. Добре, хубаво, кажи стихче. Още по-зле. Ей, няма, трябва нещо да направиш. Подскочи три пъти. Не, пет лицеви. Харесай си нещо. Ще харесам клипа.
Уау! Добре. Това ще харесам. Печели ме. Добре, моят труд, нали знаеш? Благодаря ти за съдействието и за енергията. Продължавам напред. То е една енергия. Да, като цяло не си много енергична, но това е друга тема. Айде, всичко. Айде, чао. Чао. Добре ли сте, господине? А, какво става? Какво става, момчета? Нищо, при тебе какво става? Вие, що сте голи и легнали един от друго, е? Що сме голи, бе, брат? Трябва да умираме от жега, ли? Не, бе, предполагам като за омега е по-логично, така сложно, че някой е тенс. Няма смисъл, аз съм си уназа, няма смисъл да правя тези експерименти. А той е приятел там, приятел ли ти е гадже? Абе, това братовчет ми, бе, приятел. А, ма си лежите един до друг голи. Окей, брат, не се прави на отворен, абонирал съм се за канала, ти стига толкова. Току-що влезе в клипа само, е ти кажа. От тук извода ми за българското население, че първо не спазва социална дистанция, второ слуша хипер много чалга и трето дори се събират да пукат заедно. Колкото е съдружелюбни от това, че са видяли, нали, конкретно мен, това, което правят, не е много издържано в условия на пандемия като цяло. Да, видим какво ще видим те първа. Е, Чефо, какво става? Какво става, брат? Бива с теб? Как е в София? Ми, живее се. Е, днеска съм тотален затворник отново. И викам, дай ще поведя това нещо, така че официално влезе в новия ми клип. Е, брат, може ли да му изрежеш? Не може. Сестрата ще ме гледала. Кой ще гледа? Сестрата, сестрата. И тя ти е фенка и аз. Сестра ти не ти е майка да ти се кара. Еми, тя не ми е майка, ма. Ще е интересно, що брат е в клип на Чефо. Хубаво, че брат ти не е гол в клип на Чефо, защото преди малко имаше двама, само ти кажа, дете се прегръщаха и твърдяха, че са братовчери. Това вече е неприятно. Какви са тия хора, бе? О, как си, мане? Обаче са не подлига тяхнички. Как изключи? Здрасти, брат. Как върви вечерта, господине? Добре ли? Помахвате. Можете ли да говорите, господине? Ай! Как точно на тебе, човек? Е, бати, човек. Аз ти иска да кажа един друг, като на тебе дойде. Как ти понася и социалната изолация? Спазваш ли я? Да. Всеки ден съм в ОМТВ. Знаеш ли на какви изроди попаднах до сега? Знам. Кой е най-крайният случай, който ти си виждал? Не, ми... голи хора. И съм ги репортал все пак. И е сега ще имам в клип. Ай, чао, братле. Мачкай. Едно към едно си викам стол на снимката отзад. Сигурно е случайно, трябва да ти кажа. Гледаш ли YouTube, бе? Всеки ден по цял ден. А спазваш ли социална дистанция? Не. Защо не спазваш? Брат, това често не ме интересува цяло. А не си ли мислиш, че ако се разболее някой твой близък, ще те заинтересува? Смятам, че евентуално няма проблем. Точно така. Нека така да си остане. Ако имаш някакви болки, проблеми и така нататък. Какви болки, бе, брат? Само един телефон да се обадиш. Много ти благодаря. Това покана за какво е? За терапия ли? Лечение ли? Като цяло да. То ме нахрани и се тръгва. О, Чефо, как си, брат? При мен е много смешно. Само някакви хора или ме се удивляват от мен, или ме хранят. Казаха, за какво, че... за какво те храна, тя каже? Ми, казаха ми, че съм от друга националност. На, бачи просто тя че. Чефо. Ти ли си? Аз съм. Върно, ти ли си? Да, бе. Оле, майко, чекай. Здрасним, брат. Какво става, бе, Чефо? Кое е най-крайното нещо, което си виждал? Най-крайното? Да. Едни руснаци правиха грешни неща. А мъже? Не, мъж и жена, бе, ама на възраст. Верно ли, бе? Репортна ли ги? Не, скипнах ги твърде бързо. Искаш ли да изпееш нещо? Не искам да изпеем нещо. Айде, лека вечер. Притесни се. Абе, ще пеят, бе. Не ме интересува, ще пеят. А оня беше най-смешния. Само стои. Те ли вече, какво стана? Ето прости, ай чао. На хлеба и се тръгна. На, бачи прости, ай чао. То ми е познат от някъде. То да не е някаква известница. Най сега, дай да видим. Дай да помислим. Бичове, кажете ми, известен ли е то, бичове? Ти знаеш, той ми прилича на Емрах, бе, брат, ма не Емрах.
Кой? Ами как съм Емрах, бе, брат? Той ми прилича... Какъв чефо, бе? На Емрах ми прилича, но не Емрах. Некой друг е, брат. Ти си некой певец, Георг, нали? Аз съм втория братовчет на Емрах, трябва да ти кажа. Чефо. Чефо. Не е чефо, бе. Не е чефо, бе. И кой е според тебе? Емрах. Не е Фики. Не е Тони, бат. Никой не. Не е Галена, между другото. Ти нагърмял ли си, моето момче? Снимаш ли да си някой стрима? Снимам. Снимам момчето, ма. Чефо, напиши в YouTube, чефо. Бата, ти си ми пратил новата песен на Дени Стелпиков и малката. Къде бе, брат? Не го намирам. Къде е тоя чефо, бе? Къде е тоя, бе? А я ми го пратя, но мързи ме го търсим. Искам да го видим тоя пичер. Чакай, брат, пратиха ми някакъв линк. А, я да видим. Брат, това е някакъв известен. Аз тига, брат. А, чефо, брат. Аз си мислим, че ме бажиха, брат, чефо. Чеф, няма. Това ми прилича най-мрак, бе. Ти лут ли си, бе? Какъв е мрак? Много яка си, 8 час от кака си. Ужас. Много си. Приятели, изпей ми нещо различно от чалга, моля те. Брат, кой знае колко абоната имаш тук, че си излагам на мисля. Ууу, 80 000, майко, цяла България ще ме запомни. Ти какво снимаш, бе, брат? Игри ли играеш? Не, клипове снимам. Има какви клипове? Какво правиш тия клипове? Изпростявам, ама с класа. Е, чефо, какво става? Как си, брат? Много си от копене. А, така. Стефчо, какво става, Стефчо? Що на Стефчо, бе? Дай на чефо. Не, ми, защото си газат. Нали сеш, аз с тебе се познавам. Във всеки случай се познавам с тебе. Така ли? Я да ми припомниш. Значи, вътре, едно време, когато ти беше малък и аз бах майка ти на легото и ти седеше така до мене и ме гледаше. Разбираш ли? Оригинално не, оригинално е доста. Оригинално е, нали? И аз така спомням. Как го измисли? Колко седмици ти отне? Сега ще ги пребрям. Точно 0. Малко и лапсов ще направи. Да. И чефо. Ще ми кажеш ли само какво изпита, когато ме напсува? Някакво облегчение или почувстваш? Не. Почувства ли се по-готвен? Снимаш ли? Снимам, да, и влезе в новия ми клип. Да, не. Значи първото е, че щом съм влязъл в клипа, на всичките сабскрайбъри ще има бам майката. Второто е, знаеш какво ми беше удоволствието? Да те напсувам. Кажи ми. Значи, всеки човек, който е видял Фумиго, известна личност, ти не че си известна личност. Никой не съм аз. Популярна личност, която малко народ го знаят. Обичаме и така просто от сърце ми идва да му кажа, майка ти шева! Чуваме се, чефа, чуваме се. То сме позад някъде. Брат, не дей, че цяла вечер ме псуват, не мога повече. О, чефо, ти си чефо. Ще ме псуваш ли и ти? Не. Нятъп съм. До сега ме унижиха много. Направо едно детенце, така ми разказа играта, че просто вече не мога да стоя тук. Той ме напсуват. И тебе ли напсуват? Спазваш ли социална дистанция? Да. И не общуваш с други хора, нали? Е, да. А гледаш ли канала Чефо? Да, аз съм сабскрайбър, гледам те. Еми ще се гледаш новия клип. Е, добре. Довем си. Айде. Айде, чао. Здрасти, брат. Как си? Много добре, а ти? Еми бива. А защо екранът е черен? Да, не харесвам да се показвам, защото не се харесвам. Ти какво си, мъж ли си, жена ли си, куче ли си? Жена. А защо не се харесваш? Защото не се харесвам, грозна съм. Грозна си. А това трябва според мен да го преценят другите хора. Не мислиш, че си слагаш много ниска самооценка? Не. А когато отидеш на среща някъде, няма как да си с тъмен екран, нали така? Ко става, брат? Сливаш ли? О, братле, ти редиш ли? Брат, ти си редиш. Ти много сериозно се редиш. Ей, така, с кредитната карта, намести го, ти и чинето завъртя. Що така е, брато? Много си young money, cash money. Дай да пообщуваме малко. Искаш ли да си поговорим? Приятелю, всичко наред ли е? Това е много сериозна дозировка, която предприемаш със себе си. Леко е забила ситуацията. Моля те само не шмъркай, защото ще бъде много противопоказно за аудиторията ми. Не, предполагам, режиш някаква салата.
При всички случаи е това, да. Но всъщност, ти сега ще направиш един нутрибулет с много цели на магданоз и моркови и в момента просто я стриваш, за да може да е по-вкусно. Какво беше това, бе, човек? Какви са тия хора в този сайт? Не мога повече. Много смешно. Здрасти. Здрасти, брат, как е? Добре, при вас? Защо при вас? Аз съм един, това зад мен е само снимка. Нищо. Няма нужда от множествено число. Добре, извинявам се. А, има защо. Гледате ли YouTube? Естествено. Браво. Участвате вече в нов клип в YouTube. Но да бе, да бе. Е, какво си мислиш? Че аз в момента не снимам екрана и нямам собствен канал ли? Не снимаш екрана, нали? Снимам екрана. Ще ме трижиш, нали? Не. Не, моля та! Аз не знам за хората пречи. Айде, зими! О. Не, е... еротично? Много еротично, госпожо. Чефо. Здрасти, братле. Това не се те заклевам сам. Убий ме. Аз съм. Погледни, брат. Чефо е така. Как си, бро? Брат, това е баш ли съм? Не, бе, човек. Аз съм, бе. Да ни правиш някакъв клип? Да. Честно ли, брат? Да, и влезе в новия ми клип. Молецен би. Кво да правим? Не, пак добре, пак си приличен, не си гол, говориш възпитано, знаеш какви други уроди влязоха. Знам, брат, още да те видят и почват да те хранят така. Да, знаеш какви храни, направо такива храни не съм чувал никога. Значи много си от брат, аз съм ти фен. Много оценявам такива хора като тебе, пич. Много си заиграл. Кефи ме, кефи ме. Дай, дай, надуй, надуй. А, Коста, бе? Коста, бе, чай една снимка да направя. Айде, прави бързо. Ма, ай, да ти кажа цяла вечер, само тебе чакам. Голям фен съм ти, мой. Ей, ей, ей. Всичките епизоди с Мат ти гледам. Голем си, голем си, брат. Влезе в новия клип. Ай, брат, лека вечер. Лека вечер, маняк. Какво правиш, моето момче? Що си се завил през гола? Ма, срамуваш ли се? Какво? Браво! Оригинално, интересно. Ти си снимаш веждите в момента. А така. Е, брат, много готин мустак, бе. И ти имаш същия. Да, моя е по-плътен обаче. Колко време го пуска своя? Еми... един месец. Един месец? Браво, много е добър. Трябва само и малко е тук да сложиш. Отдолу да станеш съвсем като мускетар. А, ти си имаш малко? И имам, аз сега се бръсна. Е, ти си тестостероново животно, бе. Да, бе. А, що се криеш така, бе? Ти да не си от ислямска държава. Аз те обожавам. Ай, яка е комплимент. Страшно си. Страшна си. Аз също много те харесвам. Много ти благодаря за милите думи. Много сладка беше. Просто... как си, маняк? Добре съм, ти как си? Всичко наред ли е при тебе? Отново време не съм те виждал. Жената, децата, как са? В клип ли съм? Само това да. Да. Не, аз се знаех, защото пред малко видях един твой ми вика. Знаеш ли кой е Чифо? Да, и аз, защото пред малко гледах един твой клип с Стан Кристиан. Абе, абонирайте се, това е. Няма да измисля човек. Голем си. О, втори път. Не, не, брат, не искам втори път във видеото, чао. Стил и класа. Стил и класа. Лесно. Кой ти стана, бе, приятел? Слушай, ця, брат, аз те търся от половин час. Ти това осъзнаеш ли го? Сериозно ли? Станах от леглото, станах от чаршафа, включих компютъра и седнах на стола. И пуснах камерата и влядах в омици, брат, да се намеря. Това осъзнаеш ли го? Ти нямаш ли друга работа, маняк? Не, брат. Аз съм поласкан. Прекрасен си. Много ти благодаря за това, което си направил.
Но нямаш проблем, брат. Нужно. Добре, хубаво, направи го. Защо го направи? Искаш да ми кажеш нещо или искаш да влезеш? Не, исках просто да видя, брат. Виж сега, те другите хранят, мога да им отрежа колата, брат. Аз съм готов да убивам хора. Ами това не е много хубаво, по принцип. Хубаво, добре, брат. Аз съм готов да убивам хора. Само това мога да ти кажа. Приятел, чест. Не мога, брат. О! Определено 2 часа го правя това нещо и вече се поизпилих. А клипът ви е харесал, аз отивам вече да спя, но ще се радвам да цъкнете един сабскрайб, да цъкнете едно харесване. Дано този клип да ви е помогнал да разберете колко изпилени бяха повечето хора, с които се срещнах, макар и за кратко. Последвайте ме в социалните мрежи, там също ще има още актуализации на бюджета и още опреснявания на информацията относно мен. Какво се случва, как се случва и защо се случва. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.